Минай гард, минай гард! Само палата ще тръгне. Е, това е, стискай, стискай! Ай пак ванка, фърдай го! Четири нула, дръж! Бега оттам, бега оттам, бега оттам! Излизай, Иванка! Майката! А, добре, добре, добре! Избега, браво! Дева и дянците дева, не ги мърдат. Чо? Айде да бегат тия по-бързо оттам, не мога снимам. Бегал там! Не! Добре, излизай, излизай, излизай! Минай гард, минай гард! Айде, айде, айде! Минута и 40, водиш! Дай, Ванка, една минута! Дай, 2 минути!